Здравейте, малки зрители на телевизия Шумен! Отново е събота и отново сме заедно в ателие Белисим Март. Ще ви покажа днеска как да си направите коледна интересна топка. Да, класическия вариант за коледна украса, но малко по-различен начин и с интересни материали. Предлагам ви да започваме. Малки зрители, обещах ви, че ще ви покажа как да си направите ето тази коледна топка. Как изглежда, за да стигнем до този съвършен финал, ще покажа всички стъпки. Започваме, когато си изберем за основа една сфера или една топка. Може да изберете стереопорена топка, каквато решите. Може да бъде пластмасова. Донесла съм ви една, която е счупена. Можете тези старите вашите счупените малко да им помогнете и да станат абсолютно нови, без да си личат какво е било. Идеята за счупената топка, а другите много по-лесно ще се случат. Имаме счупена топка или ето такава, която е паднала на крайника за закачане. Какво правим? С клещите, примерно, този накрайник ни не трябва. Ще помолите някой да ви помогне. Може да го махнете. Ето. За да стане гладко. Това е начин. След това има една техника, папие-маше се нарича, изкъсване на хартийка. Най-обикновена бяла лист хартия. Накъсваме на малки парчета. Подготвяме си такива хартийки да имаме. Ето аз съм започнала тука. Имам накъсани няколко. Етапите са следните. След като накъсаме хартийки, вземаме C200 лепило, друг път сме работили с него. Една четка. Ето сега идва момента да използвате тези рошеви непотребни четки. Но има и такива моменти, днеска много ще ни бъдат полезни. Точно тези непотребни, рошеви, недобре рисуващи четки. Лепило C200. Аз съм си сипала малко тук да имам под ръка. Правим следното. Много ще ни бъде удобно да си вземете едно бурканче или кофичка, нещо, което е по-тежко, или чаша, за да може да сложите ето така топката, да ви е удобно. След като сложиме и си наместим нещата, идва първия момент да закрепите панделката, която е на нашите топки. Ето тази панделка, която е хваната за топката и ми е много здрава. Избирате си в каква гама ще работите. Аз мисля да направя моята топка червена. Най-лесно е неутрално панделка да вземите, за да нямате проблем после, че сте я направили пък друг цвят. Избирате по-тъничките, не дебели. Моля, не ползвайте ето такива дебели, защото просто изглежда неуместно. Толкова малка топка с е така голяма панделка за закачане. Отрязваме си, правим възел и ни приблизително 15-20 см отрязваме. Правим възелче и после ето тези два края, които остават като едни кръчета, ги поставяме в ето тази част. Ето така настрани. За да може да ни залепяме само като една точка мъничко и лесно да падне, а да има една по-голяма площ на залепене, за да остане стабилно. И почваме лепило и хартийки. И така ще запушим и тази дупка. Нанасяме лепило. Това лепило става прозрачно след като изсъхне, така че не се притеснявайте. Ето, нанасяте и слагате в центъра и закрепяте панделката. Тези хартийки, тази техника папие-маше, която ви показвам, благодарение на хартийките и на слагване в количество една върху друга, стават стабилни и твърди. Слагаме хартийката като един вид лепенка и поставяме лепило. Дори да се изцапате, измива се. Виждате, слагаме втори пласт хартия, така че да застъпим част от другата. Да се препокрият на места. И слагаме отново лепило.
Не пестете лепилото, лепилото не се разрежда, ползва се гъсто както е. Слагаме следваща лепенка. Ето, нанасяме лепило, като лепенка казахме, покрива част от тази хартия, наполовина и другата. И така цялата топка обикаляме по този начин. Можем спокойно да наслагваме и още 2-3 пласта отгоре. Сега ще покажем и за дупката, как ще се погрижим по същия начин. Когато изсъхне, хартията с лепилото става много твърдо и няма да се личи изобщо къде е вашата дупка, къде е била нащупената топка. Ето виждате тук как скрихме тези мустачки или като кръченца, които бяхме опънали на панделката. Ето тук още се вижда в този край малко. И така продължаваме цялата топка, облепяме с хартия. Може да накъсате наведнъж няколко листа хартии, но залепете по една по една, не слагате купчина наведнъж. По този начин се движим от горната част надолу и ще стигнем и до дупката. Ето дупката. Може да си помогнем, нанасяме лепило. Виждате, дупка абсолютно счупена. Паднала е, счупила се. Ние сега ще я поправим. И ще създадем нова, много по-красива. Може да се погрижите първоначално, ето така, по-големите и покривате дупката. По-малко, по-малко. Казахме на бурканчето е удобно, за да ви освободи и другата ръка. Винаги ползваме двете ръце. Тя лявата е в помощ на дясната. Слагаме количество лепило. Можете да скъсате една по-голяма хартия първоначално за дупката. Казахме късаме, а не режем, защото краищата на самата хартия стават по друг начин, когато са скъсани, а не отрязани. Предлагам, когато имате топка с дупчица счупена, да се погрижите за първо за дупката, първо нали панделката горе за закачане и след това дупката и да оставите да изсъхне. След като изсъхне топката, може да нанесете още няколко слоя хартия, защото така ще стане по-стабилно. Ако оставим само на един слой, както в момента скрихме дупката, няма да е толкова стабилна. Имам готови, които съм предвидила по-рано, съм направила. Това беше идеята как да спасите за пореден път вашата топка коледна, която ви е била примерно любима. Тук съм направила една, която е изсъхнала вече. Виждате как си личат хартийките, малките парченца. Абсолютно твърда, много твърда. Тук основата беше пластмасова топка отново. Сложила съм доста пластове хартия. И ето тя е изсъхнала. За да продължим със следващия етап, който трябва да нанесем различен вече вид материал, всичко, което сме ползвали, се измива и затваря. Трябва да се грижите за вашите четки, дори да са най-рошавите. Виждате, че днеска и тях ползваме. Те са несимпатични. Следващия етап нещата ще изглеждат по този начин. Ще направим една интересна структура върху топката. Виждате, ето тук са налепени хартиите, тя е била цялата в хартии. Преди, мисля, две предавания ви показахме как се ползва една структурна паста. Даже ви показахме и рецепта сами да си я направите, като смесите Wiener Weiss с C200 лепил. Даже аз запазих от тогава остатъка, който имаме и сложих в ето това бурканче. Мога да отворя и да ви покажа, че все още се е съхранило в абсолютен добър състав и за да можем да ползваме в момента. Така, структурната паста се ползва по този начин, има и готова. Казахме в предходно предаване,
че има на пазара, се продават и готови материали. Показах ми как да си я направите. Днеска ще ползваме и готовата, и нашата, която решим, за да направим ето този релеф на топката. Може и директно върху една стиреопорена, но ви предложих наистина да направите тази техника папиемаше отгоре, защото когато рисувате, да не прозират ето тези малки структури на самия стиреопор да се виждат. След като е съхнала, слагаме структурната паста. И благодарение на тази мрежичка, като я долипя така и попълня с структурната паста и шпатулата, ще получа този релеф. Придържаме леко. Ако искате тази панделка да не се изцапа, можете с някакъв стреч, с нещо да я завържете или умотаете, да не се изцапа. Благодарение на тази мрежеста структура, на места през тези малки отвори ще влезе паста, а на други ще остане покрито. Ето, махаме мрежата и виждате, получи се един интересен релеф. Бихте могли, ако не е с тази паста или мрежа, можете с по-гъста боя, а можете и с самата паста, с шпатула или четка, може този релеф ваш да образува някаква форма, да се спуска надолу или да има по-кръгло топчести моменти, като точки, дори цялата топка може да обиколите и просто да направите едни небрежни такива точки. Ето така, например, мога да я оставя да изсъхне. Можете спокойно и да я вдигнете и да я закачите, защото вече няма никакъв проблем. Ако искате в долния край да направите нещо, просто ще трябва да изчакате ето това всичко, което направихме, да изсъхне, за да може, ето примерно тази изсъхнала, това, което е направено в горния край, след като изсъхне, да можете да я сложите така наобратно и отново да направите каквото искате и в тази долна част. Това е следващия етап, който показах как се работи с структурна паста. След като сте приключили работа, изчиствате, прибирате тези материали. Предлагам ви, и така сте започнали толкова сложен процес на работа и сте изкарали всички тези материали, да вземете и да си направите количество, поне 3-4 топки, за да можете в последствие, когато започнете да ги рисувате с цвят, да си ги направите различни. Ще ви се доиска и да искате и червена, и зелена, и друг цвят да направите, а всъщност няма да ги имате готови. Значи в началото това, което ви показах, с папиемаше техниката, спасете няколко топки, подгответе други с структурна паста, отново няколко, и когато са сухи, започнете с удоволствие да рисувате. Сега измиваме всичко и продължаваме след малко. След като е направена, вече предстои следващия етап да я направим цветна. Вие решавате в какъв цвят ще бъде вашата топка или ще направите всички интересни цветни. Препоръчвам за това, което ще ви покажа, топката да я направите малко по-тъмен, наситен тон. Ето този лилавия, който виждате отдолу, за да може в последствие да сложим по-светлите моменти и те да останат ето така горе в най-високите части на този релеф, който сме направили. Аз предлагам днеска да я направим една червена, по-наситена, дори леко лилавееща. Ще сложим малко синьо вътре. Ползваме акрилни бои. Акрилните бои трябва да се използват гъсти, а не с разреждане на вода. Колкото по-гъсти, толкова по-добре. Ако искаме да стане по-светъл цвят, просто добавяме бял. Малко синьо ще сложа и нашата топка ще стане една по-тъмна. Ако има нужда, ще добавя и бял. Ето най-рошавата четка, вече почти ръждясала, изкривена, штръкнала. За целта точно тя ни трябва. Доста тъмен цвят се получи, наситени са тоновете. Сега, ако искате да стане малко по-светло, винаги може да добавите бял. Ето този е нашия лилав тон.
След като си направите цвета, затваряте бурканчетата. Удобно е отново с бурканчето в основа. Ето така. Можете да започнете, ако искате да я обърнете по този начин. И нанасяме цвета. Вижте какво става в релефа. Виждате ли как в горния слой, там където е най-високото хваща, а отдолу става бял. И благодарение на това, че четката е рошева и ще натисна малко, аз ще вкарам боята навсякъде във всички дупчици да влезе. А иначе ако не натискам, виждате само ако прокарвам по този начин, само в горната част има тъмен цвят. Виждате ли, в най-високата част. А отдолу си прозира бялото, там където е по-хладнал. Ако ви харесва така, можете и по този начин. Нали, долу да бъде бяло, а отгоре да сложите тъмния тон. Аз предпочитам за идеята в момента да сложим тъмния като основа и в последствие ще покажем друго. Ако случайно ви свърши цвета, който сте направили, не се притеснявайте, че следващия, който ще забъркате, няма да стане същия. Даже ако може, нарочно си направете няколко по-различни, така ще стане и по-интересна. Малко по-червено, малко повече синьо. Ето тук ще стане малко по-червено. Тази боя е покривна. Това е хубаво, че това, което е изсъхнало, може да бъде покрито със следващ пласт, друг тон. Ако не ни харесва този лилав цвят, забърквате си нещо друго и си го скривате. Малко по-упорито е заради тази релефност и тая структурна паста, която сме сложили. Не е толкова лесно, както на листа, като рисувате. Затова малко леко ще натискате така. Това, което направих с мръсната шпатула да бръкна бялото, не го правете. Това е да си изцапате, значи боята цялата. Ето така трябваше. Първо си измивате шпатулата и с чистата шпатула бъркате. И ето сега това ще си го изчистя, за да не си изцапам цялата количество бяла боя. Ето затова ви казах, като ви свърши цвета, хубаво е, пак ще направите, но така ще стане и по-интересна самата. Същия тон, но различен, дето се казва, нюанс на виолета. По-червен, по-син. Ето го, вижте тук синьо се взе. По-светъл. Но си е виолет, нали? Аз тук не смесвам различни цветове. Жълтото, червеното от всичките, които имам, нали, на палитрата. Придържам се само към тези, които ще образуват виолетов тон. Синьото с червеното. И то не кое да е червено, вижте, забележете, не аленото червено като топката. Ето сега ще го покажа. Това е аленото червено, а цинобър се нарича, а това, което е по-малиново. Това малиновото червено със синото става лилаво. С това другото няма да се получи лилавия тон. Опитайте да видите. Ето ви нашата лилава топка. Изчакваме я да изсъхне. Винаги можем да нанесем, казахме, на различни други тонове. Така ще изглежда по-красива, не цялата един равен тон. Ако искате така да стане цялата един равен тон, съвета ми е, когато си правите цвета, просто го направете по-голямо количество, за да ви стигне. След като сме готови, изчакваме да изсъхне и си затваряме всички боички и си измиваме, за да продължим. Следващия етап, малки зрители, след като е изсъхнала добре, дори с сешоара да бързате да я сушите,
може да е хубаво и даже е по-добре да изчакате на стайна температура да се изсъхне. Затова ви препоръчах още в началото. Направете си няколко топки, докато тази, примерно първата, съхне, вие ще си порисувате следващите и така ще изпитате удоволствие от това да направите няколко и ще имате, освен да украсите и при вас във вашата стая или където сте решили, може да направите няколко за подарък. Следващия етап, който предстои, виждате как цялата е малко по-безлична, цялата е така почти един тон. Сега е момента да направим малко с акрилните бои, да направим блясъка с акрилни бои, които са сребристи, синеещи, такива едни, които имат блясък, имат перлен ефект или перлени бои, може да им казвате още, имате различни. Тези от вас, които нямат акрилни бои, такива с перлен и златен ефект, може да си направите, ето тук има едно бурканче, преди време сме правили с нашите ученици. Лепило, мисля, че може би и съм ви показвала, ако не съм. Това е лепило с лепило C200 с сухия брокат, който имате като пакетчета или някакви, не знам, разфасовки други. Забърквате в едно бурканче лепило с този брокат и бихте могли, ето сега ще бръкна, той стои отдавна, виждате, това е брокат с лепило, ние сме си го направили. Можете спокойно, като го нанесете, виждате ли броката? И много лесно с четка. Можете спокойно с него да нанесете и да дадете блясък на топката, виждате ли? Не натискаме както беше в началото, като слагаме тона, а съвсем лекичко отгоре галим и да останат само сребристите точици от броката. Тъй като панделката забелязах аз, че сме сложили някога сребриста, ще продължа с този сребрист ефект. Ето тук панделката е била златиста, тази за закачане, и ефекта, който съм продължила, е в злато. Така че вие преценявайте още когато слагате панделката, дали злато или сребро, или пък ще я сложите неутрална само, както тук на червената топка сложихме червена. А иначе боите с перления блясък по същия начин като акрила. Това ще го оставим тук в тази посока. Тук ще покажа боите с перления ефект. Те, за да запазите тая лъскавост или такъв блясък, който имат, не ги смесвате, например, с виолета. Ето, взела съм си на върха на четката съвсем малко. Можете да си сложите и тук. И идеята е четката да е суха и много малко на нея да има. И прокарвате ето така четката и само по горните слоеве да остане. Колкото по-малко има боя под четката, толкова по-лесно се нанася и така леко се простъргва точно на горните слоеве. Можете това същото нещо, ако нямате тези бои с този ефект перления, тъй като основата е тъмна на топката, нали, един по-тъмен цвят, това същото нещо може да го направите с една бяла боя и ще изглежда се едно отгоре е леко заскрежена. Ще стои също красива. И след като нанесете бялото, в последствие може да сложите и броката. Сега вече сме в финалния етап. Изсъхнало е нашето творчество, нашата топка. Красива е. Може да й придадем малко блясък. За целта, казахме, може да използваме този брокат с лепило, който сме разбъркали си имаме, или за да сложите, нали, да има бляскавите тези елементи, Коледа е позволено да има повече блясък, или другия материал, който ще ви покажа, някои го наричат фолио, златно или сребърно, ние го знаеме варак. Така че потърсете го под различни имена. Разликата между тези сребристи листи, които може би ви го виждате като сребърен лист, то е едно много тънко фолио, тънък лист, прозрачен, от едната му страна има сребърно покритие. И се ползва по този начин. Лепило C200 нанасете на някои места с потупкване на четката, отново рошавата стара четка.
която ще ни свърши работа. Тук в момента не може да видите, но то е прозрачно. Слагам лепило насякъде така по топката, където реша. И ще трябва лекичко да го поизчакаме да дръпне, както му казваме ние, леко да подсъхне, за да може точно тогава, в този момент, когато е леко полусухо, тая част е среброто, слагаме и виждате ли, с това дърпане, там където има лепило, остава среброто. Ето по този начин аз ще нанеса сребърния ефект, който искам. Винаги можете в последствие да добавите още лепило и още. Виждате ли там, където е отнето, останало на топката, вече прозира само самото фолио, прозрачния материал, на който е нанесено това сребро. За финал, освен среброто, предлагам да завържим и една хубава панделка и да украсим нашето място. Аз съм се спряла на класическата сребърна панделка. Виждате как съм подбрала в зависимост какви цветове и какво съм сложила като ефект. Съм подбрала различни пандели, с които да декорирам моите топки. Така че след като сте я направили, можете спокойно да си подберете от нещата, които имате в къщи, тази, която ще подхожда най-добре и да я аранжирате. Сега ще ви покажа как приблизително вземам размер. Виждате, има много дълга панделка. Как я правя? Оставям една да виси, една част, ето приблизително толкова надолу. Това е в центъра. Правя едно ушенци. Още едно срещу положно. И ето това е моята панделка. И вече мога да си отрежа приблизително колко искам. Ето това ще завърша тук. През средата сгъваме и ето тук си я завързваме. Сами трудничко е, ако има някой да ви помогне. Тъй като тези материали са по-твърди и такива плъзгащи се заради сребърната нишка в самите тях, нагласяме как искаме да изглежда панделката преди да стегнем и правим още един възел, за да не се развързва. Ако е с помощта на някой, по-лесно ще ви е. И ето вече втори път е завързана, няма да мръдне. Ето я. Сега тези дълги краища може да пуснете и няколко такива да вържите. Може да се получи някакъв интересен ефект. Нали? А можете тях самите да направите на още два ключа, така да вържите. Може да пуснете и кристалчета, да висят. Може да аранжирате както решите. Ами, мисля, че много красива, интересна, поне бляскава, със сигурност ни се получи нашата коледна топка. Доста сложно е, бавно се случват нещата, но ако започнете и правите по няколко наведнъж, много по-лесно ще ви бъде. Сега ще аранжираме нашия коледен венец с всички топки, които направихме. Ще се радвам и вие да се забавлявате и да направите такива красиви подаръци на вашите близки. Малки зрители, ето тази наша коледна топка изработихме днеска. Едно малко бижу, произведение на изкуството, много красиво стана, с много хубав блясък за вашето настроение и за настроението на вашите близки. Украсете си вашия коледен венец, направете и няколко за подарък, зарадвайте вашите близки, забавлявайте се. Радвам се, че бяхме отново заедно и творихме. Очаквайте ни следващата събота от 9 часа по телевизия Шумен и ще ви покажа още интересни идеи за нашите новогодишни и коледни празници. Хубав ден! Те са ни симпатични. Динг-динг-динг-динг, лъскава съм аз. Дзън-дзън и викаме, тук вече еленчетата влизат, снежинки ще валят.
сериозно? Идва ли Ал Коледа? Да има брукат навсякъде.